Здравейте хора и добре дошли отново в моят канал. За тези, които не ме познават, казвам се Ива и днес ще ви покажа една много яка рецепта за протеинов сладолед. Ще направя два вида протеинов сладолед. Един ще бъде с банан, а другия ще бъде с горски плодове. Ще използвам извара, прясно мляко, замразени горски плодове за един вид сладолед, кисело мляко, банан за другия вид сладолед и протеинна прах. Ще започна с сладоледът, който ще бъде с горски плодове. Сладоледа в блендера, като за първия сладолед използвах 100 грама извара, 100 грама кисело мляко, 50 мл прясно мляко, 100 грама замразени плодове и една доза протеинна прах от този на Jim Beam с вкус на шоколад. И сега ще блендирам абсолютно всичко. Сега ще направя вторият сладолед, като вместо горските плодове ще сложа банан. Тук имам 70 грама банан, абсолютно същите неща, блендирам ги и ги слагам в купичката. Готова съм и с двата сладоледа, така да е само с сместа. Сега ще я сложа в фризера за около 2 часа, след това ще изкараме сладоледа и ще видим какво се е получило. One eternity later. Добре, минаха около 3 часа и сега изкарах сладоледа. Ето по този начин изглежда. Това е той с горските плодове, това е той с банана. При вас може да се наложи повече да изчакате. Аз го проверявах на всеки 30-40 минути, го проверявах да видя в какво състояние. Така, сега ще направя две мелбички. Взела съм си чашки, ще го украся и съм готова с сладоледа. Сега ще го опитам. Лично на мен този с горския плод ми е по-вкусен, но когато си ги направите, ми е интересно да разбера и въобще долу в коментарите също кой ви харесва. Също така може да напишете каква друга рецепта искате да видите от мен. Това беше за днешното видео, благодаря ви за гледането, абонирайте се, палец нагоре и ще се видим в следващото видео. Здравейте хора! Ма! Не работи! Как ще направи?